Всеки ден Кирил Николов Дизела пробягва поне 25 км. Той е единственият българин, който успя да стане световно име в така непопулярния у нас спорт лятно ориентиране. Най-важният му медал до сега е сребърния от Европейското първенство от 2012. За този медал, така мога да кажа, че стоят около 60 000 пробягани километри. Дизела е роден в Сливен. Прякора му идва от фамилията на германската олимпийка в биатлона Уши Дизел, на която е фен от тинейджер. Запалва се по ориентирането от свой съученик. Просто имам някакво развито чувство за ориентация и аз мога да избягам едно състезание по ориентиране без компас, без проблем. Нали? Компаса го нося просто за сигурност, ако нещо се случи, да се подсигура. Първият му пробив идва на световното през 2003-та. Станах 12-ти на спринта и 15-ти на дългата. И всъщност това бяха най-добрите резултати на българин за всички времена. Нали, в нашата история на българското ориентиране. И реших, че щом това нещо съм го направил, тренирайки в България и знаеки много малко за ориентирането в световен мащаб, ако се отдам на това нещо, мога да постигна нещо много повече от 1-12 и 15 място. Затова заминава за страната, където ориентирането е религия – Швеция. Там се състезава 5 години. После сключва договор с норвежки отбор. Паралелно представя и България. Става 6-ти на световното през 2009-та. Това 6-то място беше много важно, защото показа на цялата наша общност, ориентироваческа българска, че това нещо е възможно и може да се случи, българин може да го направи. И може би това беше най-трудното нещо в постигането на този успех. Да убедиш останалите, че това е възможно да се случи. Сега Дизел е играч на финландски тим. Този спорт е доста известен в държавите в Европа с висок стандарт на живот. Цялото Дания, Норвегия, Швеция, Финландия, Швейцария. Този спорт е много известен и популярен. В България, да, други са спортовете, които са в полезрението на хората и на журналистите, но по някой път ми е така тъжно за спорта. Дизел е спечелил купища медали. Състезава се в индивидуални надпревари и в щафети, на дълги разстояния и в спринтове, през деня и през нощта, сред природата и в градски условия, навсякъде по света, където има състезание. Три поредни години е победител в единствената комбинирана надпревара у нас за екстремни спортове. Едно от най-интересните места, на които се е състезавал, е Венеция. 11 часа, 12 стават хората ужасно много. Аз имах места, където просто за да не блъснеш някой, докато бягаш на тези тесни мощите, спираш, изчакваш хората да минат и тогава ти продължаваш, просто нищо не можеш да направиш. Държавен шампион е по планинско бягане. Смята да се пробва и на световно ниво в дисциплината. Има поне 100 състезания по ориентиране всяка година. На последното световно получава контузия. По време на дългата дистанция се ударих много лошо и си пукнах главата и съответно имаше доста кръв. Треньора на финландския ми отбор всъщност беше зрител на световното първенство и дойде при мен и каза: добре, че се удари главата, ами не кръка. Защото ако си бях ударил кръка, можеше да приключи състезанието. Нали? На главата не ми трябва чак толкова много. Въпреки че един от най-добрите ориентировачи в света, Дизела се е загубвал след състезание на път към България през Румъния. И просто погледнахме картата на Балканския полуостров и видяхме долу-горе откъде трябва да минем през Румъния и си казахме какво толкова, нали? Те ще следваме табелите и ще се приберем. И в един момент се оказваме в Карпатите, в румънските, от тая румънска планина, на място, което изобщо не знаем къде се намираме, но пък беше много красиво. Така прекарахме 4-5 часа повече в път. Дизела вече има готов график на състезанията си за 2013-та. Сред тях най-важното е световното по ориентиране в Колумбия. Целта му е едно от първите три места, а за да стигне до тях не спира да бяга. Всеки месец близо 700 км.